Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Пламен Нецов се интересува от това как си комуникират механиците помежду си, докато сменят гумите. Този отпред как разбира кога да се отдръпне, за да може пилота да тръгне и така нататък. Значи, това е изключително добре отработена дейност във всеки един от отборите във Формула 1. Механиците са просто като часовници, защото това, което правят при смяната на гуми, е наистина забележително. Знаете, че Макларън влезнаха в Гинес тази година, по-скоро миналия сезон в Формула 1, и направиха нещо изключително. Комуникацията между тях е изградена дори на базата само на периферно зрение. Всеки един от тези, които сменят гумите, просто поглежда и вижда с периферията на очите си какво се случва с неговия колега, като всеки един от екипите, които сменят отделните гуми, разбира се, гледат към лолипопа. Това е човека с близалката, така наречена, който ръководи цялата смяна на гуми. Той пък има пряк контакт с пилота и с всеки един от екипите на всяка една от гумите. Когато механика, който завива гайката върху централната гайка, върху люста на автомобила, свърши своята работа, вдига ръка, съответно лолипопа вижда, че трябва да има 4 вдигнати ръце, тогава се сваля автомобила от двата крика, слизат и пилота може да тръгне. Всичко това става в рамките на по 2 секунди, както виждаме в момента. Просто до такава степен всичко е изработено и тренирано, че никой не гледа, нали, директно към ръководителя на всички операции. Просто те са един до друг. Колата идва, спира на конкретното място и всеки знае за части от секундата какво точно да направи. Сваляне на гумата, качване на новата, завиване на гайката, вдигане на ръка и потегляне. Сега има, при последните правила, които бяха въведени, има едни допълнителни елементи в работата на самите пистолетите с 4000 ньютон-метра въртящ момент, изключителни съоръжения с самите пистолети, при които вече трябва да има една известна пауза между поставянето на гайката и изтеглянето, защото всичко това преди ставаше буквално в движение. Тя да има спиране, след това започване на следващата операция, т.е. операциите са разделени и въпреки това те го правят по 2 секунди, наистина забележителна работа, но връзката между тях е абсолютно интуитивна. Те са, буквално се докосват и имат пълен контакт. Но това се тренира с часове, с дни, с месеци и с години. Значи, дори в хода на един състезателен уикенд, и когато в четвъртък, примерно, хората за автографи минат през пита, пистата се освободи и всичко утихне, механиците започват да тренират. Спиране в бокса, понякога път сутрин, понякога път в паузите, непрекъснато се тренира спиране в бокса и всичко е отработено до най-малкия детайл. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.